Да не пипат там, пише. Не тука буки. Вътре има музика. Музика. Да, нали слушаш? Да, буки. Буки това. Да, буки. Това не пише тука, майките да не пише. Пише малки деца да не пипат. Не тука буки не пише майките да не пипат. А какво пише? Пише музика. Добре, пише. Пише ухи. Да, на делуши. На делуши имало музика. От тези буки спи музика от тези буки. Тук пише музика си тя ухи. Да, музика се свири на тия уши. Да. Да. Това малко канче, малко къде дига домати. Какво прави това? Бере домати ли? Да, това канче. Взима домати. Има потисага тук, тая майка. Потисага, тази майка. Така ли? Да, за малко ти се кои дига там. Да ти се кои този отдолу. Ти се кои да го сази отдолу, защото няма има много кои. Стой, си коли отдолу. Защото дава ти се кои. Да, ти се кои сази отдолу. Ти се кои. Кое така казва, че? Защото дава. Кои. Сега кана давам, само канка не давам. Кана сега давам, има кои. Тук е този канче, бъде домати. Тати, тук е този малко канче, бъде домати. О, добре, остави го там, но не пипай MP3-ката, защото ще дадеш бой. Каза ти се за нея пипаш. Там това голямо пипа. Не пипай! Майка ти каза да не пипаш. Мама, сега малко на тебе дава ти слуша. Малко, а тебе дъс Не да много, а тебе ти слуша. Малко ти слуша. Вземи му го, защото го щупи, на мен не ми го дава. Какво? Ами да, това. Едно. Ма не, я ги сложи двете, защото иначе се развали. Така ще изведем. Сега малко ти дам. Елате тук да я, не мога да ви фаната. Ти пък какво искаш да слушаш? Слуша на гласи и я пъти даде мама. Това малко слуша и малко мама слуша. Малко и майката се наслуша. А? Да. Вече не ти слуша. Да. Не се услуша това малко. Услуша вече. Услуша се вече. Да. Какво пеят там? Това къде го слуша, какво пеят? Ме се ето гада обича Бамби.
Кой обича Бамби? Мачето гъде обича децата. Мачето гъде. Мачето гъде обича децата. На децата мечо гъде обича. Ама децата мачето. Децата мачето. Децата мачето. Bibi, Ainda vou fazer o boi neném. Vou fazer. Fazer o boi. Não vai fazer. Fica presa. Então fazer o boi. E tá? Eu sim fazer o boi. Eu fazer o boi. Baby. Então, Chico. Сега го моля. Първо да вземем. Да първо това вземем. Вече една скъпи. Бил. Има каубой. Будем певели. Само класа музика, само малко класа. Не, уния горе кум. Музика система. Ау! Что ты толкать можешь?
Много много.